Медийната грамотност е по същество въпрос за цялото училище. Въпреки това, училището не е остров. Не става въпрос само за нуждите на учениците и за това, което учителите могат да направят, а също така и за включването на родителите, местната библиотека или социокултурни организации. За да се осигури, че медийната грамотност наистина се оформя. Идеално е сътрудничеството да включва всички. Насърчаването на медийната грамотност в училище изисква цялостен подход по цялото училище. Разработването на училищна политика за медийна грамотност може да изглежда като значително предизвикателство. Как да започнете такава задача като училище? Какви елементи трябва да бъдат част от политиката? И как можете да осигурите, че политиката е общо приета в цялото училище? Диалогът е от съществено значение при прилагането на всяка училищна политика. За да се уверим, че политиката е подкрепена от всички, е от решаващо значение да се чуят всички гласове следователно. Включете всички заинтересовани страни, като училищния директор, учителите, учениците, училищния персонал, общността и особено родителите, които играят жизнено важна роля. От самото начало слушайте всички гласове, за да може всеки активно да участва в оформянето на политиката в цялата училищна общност. Медийната грамотност е многостранен концепт, така че не е нещо, което трябва да бързате. Това е постепенен проект, който инициирате да дадете място на всички аспекти на медийната грамотност в училище и да им обърнете внимание. На пръв поглед спешни въпроси, като кибертурмоз, секстинг, дезинформация и приблизителност, често имат приоритет при разработването на политика. Въпреки това, теми като поддържането на добър цифров баланс, правата в цифровия свят и авторското право не трябва да бъдат пренебрегвани. Тези теми попадат под шапката на медийната грамотност и са взаимосвързани. Подходът на цялото училище гарантира, че всеки аспект се разглежда последователно. Такава политика може да бъде изградена на 3 основни стълба. Първо, качествена рамка. Второ, превантивен аспект. И трето, креативен аспект. Политиката обобщава подхода, който искате да приложите в цялото училище. Но за това е необходима солидна основа на съгласие. Качествена рамка с основни правила за всички. Например, какво е секстинг? Има ли контактно лице за кибертурмоз? Или има ли пощенска кутия? Или някаква точка за докладване, където младежите или родителите могат анонимно да потърсят помощ? Превенцията е свързана с изследване на възможностите и минимизиране на рисковете. Как можете да осигурите, че младите хора не вярват лесно на фалшиви новини? Как можете да осигурите, че онлайн флиртът се случва безопасно? Как родителите могат да подкрепят децата си в това? Като училище, вие предприемате различни мерки, като даване на уроци по секстинг, информиране на учителите чрез обучения за фалшиви новини, организиране на родителска вечер по темата кибертурмоз или поставяне на плакати на теми за медийната грамотност. Има много възможности. Като училище вие правите много, за да образовате деца и младежи и да ограничите рисковете, но понякога нещата не вървят добре. Тогава трябва да реагирате на инцидент. Следователно, ви е нужен креативен план с реактивни мерки, когато възникне инцидент. Всеки знае ли какво да прави в случай на инцидент с кибертурмоз? Какво ще стане, ако расистки съобщения бъдат споделени в онлайн групи? Наличието на добре разработен набор от протоколи за това какво да се прави, когато нещо се обърка и кой е отговорен за различните стъпки. Улеснява реагирането на такива инциденти. Създаването на такъв план за политика и цялостен подход на училището отнема доста време, но е важна и ценна дейност. Медията, социални медии или игри е станала значителна част от живота на всеки. Затова е необходимо индивидуално и общностно отношение. Всеки ученик, всеки учител, всеки родител и всеки член на персонала играе важна роля в обществото, за да се създаде медийно грамотна общност. Когато използвате училищен подход, вие полагате перфектната основа.